Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Builder Simulator. Днес отново ще строим. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И имам една новина, която съм сигурен, че ще ви хареса. Утре ще има влог във влог канала. Така че ако някой не се е абонирал, ето ви го отстрани, линк към него ще откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. Утре за първи път ще карам мотор. Точно така. Буквално си нямах идея как се кара мотор, но в утрешното видео ще видите първото ми каране. И мога да твърдя, че ми хареса, но без да ви споделям повече, просто ще изгледате видеото и ще разберете. Също така, другата седмица може да очаквате трети влог, който пък е на палатките, които бяхме предните два дни. Ако ме следите в Инстаграм, ще знаете. Да започваме с следващата къща, която се намира в Исландия, майко мила. Тук ще бъде наистина студено. Сега. Здравей, роботче. Да видим сега какво имаме да правим. Няма да бъде трудно. Добре. Искат да имат красива къща. Моля, свършили си им парите. И сега с моите 15 000 трябва да им я довърша. Това не е ли малко нагло от тяхна страна? Добре, първото нещо, което трябва да направим е да оправим вторият етаж, така доколкото виждам. Трябва да наредим блокчета. Ето такива. Нека купим, да речем, около 40. Опаля. Майко ми, от това само да не ми падне върху главата. Че по принцип доста хубаво ще ме смачка. Като усещам как друса направо. Опаля. Ама, знаете ли какво? Май по-лесно щеше да е, ако си направя скеле. И го поставя, да речем, ето тук. Айде, готово. И сега направо се качваме отгоре и сме богове. Тук ще трябва и да замазвам. Окей. Тук остана дупка. Да не би да вдигам и втори етаж. Че това ми изглежда като дупка за стълби. Нищо чудно по принцип. Пълниме с пясък. Опаля. Надявам се да стане бързо. Че по принцип предният път бая време си се замотах. Слагаме и цимента. Давай, отваря го, леле, колко яко го отваря само. Готово, напълнихме го. Вода обаче. То си имаме в кофата. Тук явно няма откъде да налея и са ми оставили направо кофа с вода. Добре. Пускаме машината и чакаме да стане готово. Къде показваше процентите? Аха, горе. Леле, доста бързо стана. Опа, готово. Айде с количката. Въпреки че тук май мога да си позволя директно с кофата. Не, всъщност то нямам кофа без вода. А сега как ще стане? Много интересно. Айде да го изсипем. Давай, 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 давай. Това май отиде на земята обаче. Няма ли как тая кофа да я излея? Или да си купя друга кофа, няма ли как? Няма. Еми... Малко кофти ми се струва, ако трябва за всяко нещо да се качвам. А, имаме мини-гейма, чакайте, че забравих. Опа, пляс! Любимото ми. Бъц! Много по-добре става. Това не знам още колко ще издържи обаче. Тук трябва да редим сега и тухли. Опаля. Тия тука са малко. Направо и тия тука така. То ще стане по-бързо, отколкото с мини играта. Добре, това ми свърши. Радвам се, че една шпатула. Малето аз... взех цялата ръчна количка на една шпатула ли? Окей. Това беше добро. Това не ще да се изсипе ли? Какво става? А, готово. Давай, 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 давай.
Идеално. Я да видим сега дали това ще стигне. Или най-вероятно, когато поставям, то директно ми взима от тръчната количка. Я да видим. Не мога да видя колко процента. Пише, но около 80-90. Така. 79 сега. Да, мисля, че директно от количката го взима. Това се наричат джедайски умения. Сега. Малко тук ли трябва да купим? Предполагам ето такива. Нека пробвам първо, да. Преди да купя повече. Нещо от сорта на 20 бройки, мисля, че... Много съм добър. Чакайте, няма да го продавам, може да ми потрябва. Ай, ще купя 30. Охо-хо-хо-хо! Толкова satisfying. 30 не стигнаха за нищо. Топ! И ми трябва още за маска отгоре. И още малко тухлички. Нека купя, за да има. Опаля, тук като гледам ще има прозорец. И тук тераса. Цак. Мале! Аз ще трябва да вдигам целия етаж ли? О, боже мой. Добре, това ще отнеме определено някакво време. Значи, хора, тук що разбрах, че има аут опция, в която не трябва аз да наливам абсолютно нищо. Което ми улеснява живота до много голяма степен. Може да е много работа, но е супер сатисфайнг. О! Паднах. О! Вече слагам повече. Вдигнах някакво умение. Накрая къщите ще почват сами да се строят. Така ми намерисва. Не знам вие какво мислите по въпроса, но според мен той пич малко е попрекалил. Супер много работа е оставил. Той буквално иска да му направят целият втори етаж безплатно. То това е половината къща, бе, маняк! 100%, добре. Трябва малко да си пестия материал, че иначе супер много време ще се забавя. Виждам, че има и доста прозорци, което, нали, улеснява ми доста от работата. Тука ще има прозорец, тука, тука най-вероятно, тука станаха колко? 3, 4, 5, 6, 7, 8... 8 прозореца за един етаж, който е малък при това. Не знам. Според мен е напълно излишно, ама окей, ще му свърша работата. Другото, което ме притеснява е факта, че нямам идея колко високо трябва да го вдигна това нещо. И дали ще бъде като таван. Или ще бъде с прав покрив, както например блоковете. Така. Сега ще разберем да е. Поне бързо си върша работата. Или аз така си мисля. Не знам. За момента... О, свършиха ми туклите. За момента са минали някъде около 15 на минути. И сме вдигнали половината етаж някъде. Това представяте ли си сега, ако има трети? Направо ще ми стане лошо. Да си сложа една ето такава платформа, за да ми е по-лесно да речем.
Иначе вече нагоре спрях да виждам. Малко и паркур си правя по къщата преди да съм я довършил. Надявам се собственика да не се сърди, ама при положение, че му я правя безплатно, що па да се сърди? Оле, още колко имам да вдигам от това? Кълна се, лошо ми от тук ли? Ще ги сънувам! Представяте ли си, ако трябва да вдигам небостъргач? Оле, майко... Още 300 купон за всеки случай. Въпреки, че най-вероятно... Така като гледам... Да, това е края. Ето до тук. Добра новина. Вижда му се вече края. Какво трябва да купим? Трегер. Който ще държи. Взех повече, защото ще ми трябват. Реално май са само 8, ама нищо нека има. Ако ми свършат парите, не знам. Ще теглиме кредити вече. На тоя пич парите са му свършили. На мене да ми свършат парите, невероятно направо ще стане. Накрая няма да я довършим. Еми... Я да видим. Толкова смай беше от вдигането. Опаля. По-скоро като гледам, това ще бъде с онзи покрив, който е така. Че като гледам как се заформя, натам ми мирише. Сега ще видим да е. Имаме още бая работа. Лошото на тази игра е, че не ми показва колко ми остава. И реално от това, което видях, нивото е наистина дълго. И е нещо от сорта на 50 минути, при положение, че я играе човек, който може да играе. Аз, който на някои неща им се чудя, ще ми отнеме повече време със сигурност. Но все пак, нека видим. Няма ли по-натам да ми дадат един камион бетоновоз направо? Че за това малкото ужас. Бая време има да си го правя. Няма ли да вдигне някое умение за тая работа, че ми втръсна и тия малките да ги цъкам. Единственото, което ме успокоява е, че най-вероятно ще трябва да го направя като ето тук. Защото нямам като задача да правя покрив. И това наистина ме успокоява. Ама ако трябва и да правя покрив... Много лошо ми се пише. Тук малко и ми стървах, обаче... Етажите и виждате как има разминавания. Тук пък е оле мале. След като изиграя тази игра, аз предлагам да отворя една строителна фирма. Вече знам абсолютно всичко. Ето го и тавана. Най-после, вижда му се края. Не сме толкова далеч. Явно ще бъде прав. Очаквах да има някакъв наклон, ама... Това е било най-вероятно поради кривият начин, по който поставям туклите. Така, нека сега всичко го направим равно. И тогава ще продължим. Тъй като иначе ще стане пълен качамак просто. Айде, дано това ми стигне. Моля ти се. Боц. Тук. И може би само тук ми остана да мацна. О, не. Има още нагоре. Нищо да е. Ей, сега ще видим какво ще стане. Така, така, така. Опала. На тези тук места. Да, и в този край само остана. Ми... Ей, там също съм изтървал. Добре. Точно едно. Количката има точно май за едно мацване. А, не. За повече са били, но... Както и да е. И туклите ми стигнаха тамън. Останаха само 6. Доста добре съм ги изчислил, значи.
Тези трегери обаче... да, само 8 за 8-та прозореца. И сега трябва да вземем такива. Предполагам нещо от сорта на 30 парчета, дали ще стигнат. Сега ще видим. Започваме! Опаля! А иначе къщата ще има супер яка форма. Вътре не знам дали ще има разделения между стаите. По принцип би било логично да има. А! Оле, обърках! Нищо да е. Ето парчета ще стигнат ли? Ми не. Аха. Стоп, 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 стоп. Браво, браво, браво. Това го направихме. Следващия договор, който имаме, се казва проблем с пари. И предполагаме някъде в Америка, тъй като става дума за американски квартал. Така, да го видим. Ау, какви бараки! Когато гаражът ти е направен от дърво. Ама разбито. Уу, ние сме с $1000. Аз ще пребоядисваме. Интересна къща с три входа. Ми, в какъв цвят ще ги пребоядисаме? Що не е някакво сиво? Ама ето такова сиво. Бъц! Това що е толкова тъмно, бе? Ама боядисването е наистина странно. А! Ето така вече е по-добре и по-приемливо. Иначе ще го боядисваме до утре. Надявам се цветът да е безкраен. Я да видим сега тука. Доста по-лесно от хаус флипъра се боядисва. Определено. Само това с маркирането не знам защо е направено, но както и да е. Да речем тази къща ще бъде в сиво. Някоя друга в друго. Това съм го боядисал вече. Готово. Пише да пребоядисам и тавана. Добре. Таванът... Той е в чисто бяло. Само че с, да речеме... ето такова. Абе... Това не е бяло. Абе, някакво такова е. Грапавото го е взело, ама... Цвета нещо... Не знам. Както и да е. Това тук е готово. Нека влезем в другата част сега. Тук. Как ще го боядисаме? Речем стената такава. И нещо по... И нещо по-странно синьо. Яба, не. Между другото има и тапети. Или плочки. Мога да пробвам с тапети. Ето така. Те са отвратителни. Това става. Мисъл, някакво нестандартно е. Не знам. Като по-скоро за офис града, ама то... Това е наистина малко помещение. Може да се използва и като спалня и... Като офис също. Тавана предлагам да бъде такъв. Така. Тази стая може би стана малко мрачна. Ама нищо. Няма да живея аз в нея. Пък ще ми платят за, тази работа. Така. Я да видим сега. Нещо от тук да изберем. О! Ето това ще бъде много яко. Само че... По-скоро за ето тези части. Ето така. А за останалата част...
Може би ето това. Не. Ето така, пак е малко мрачно, но ми харесва. С кафявото се съчетава добре. Това па много бързо свършва, бе. Еми... И тавана ни остана. Чакайте, че го забравих пък него. Я, това е като небе. Кино стая. Опаля. Еми... Има ли още? Охо! Най-голямата стая. Аз тука си правя експерименти с къщите на хората. Тотална подигравка. Е, това ще бъде много яко, защото е странично. Да, определено. Това ще влезе много добре. Айде, готово. Сега и тази. Но супер бързо свършвам. Което сигурно се дължи поради липса на някое умение. Че все пак и за първи път боядисвам. И да речем тази стена, нещо такова да стане. Да. Айде сега и тази тук. И сме готови. Даже и тавана не ми го искаха. Бонусче! Браво, браво! Ами хора, до тук с Майсторлъка. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!